Добър вечер и добре дошли, господин премиер. Добър вечер и на всички, които празнуват и Деня на Европа, и Деня на победата. Както вие казахте, те са много свързани. Защото и милиони хора са си дали живота. След това много милиони са работили, за да има такава устойчива, най-богата, най-хубава, най-социална Европа, към която всички се стремят. Така че да им е честит и на нас, и на всички празника. Знаете ли, вниманието и един от основните акценти, които са част от интереса към разговора ни тази вечер, е обстоятелството, че един наглед рутинен законопроект, нещо, което прилича по-скоро на технология, свързана с подготовката на изборите, се превърна в основа за много емблематичен за България ценностен сблъсък. Вие именно в контекста на полемиката около изборния кодекс и ветото, наложено от президента Росен Плевнелиев, произнесохте този израз, че ако трябва да избирате между стабилност от една страна и от друга страна свобода, демокрация и права на човека, ще изберете свободата, демокрацията и човешките права. Как изглежда този избор в български условия днес? Вие правилно го формулирахте, че просто това са рутинни действия на парламента. Не случайно има разделение на властите, президентска, парламентарна и изпълнителна. И за мое най-голямо съжаление в един момент, когато именно и единствено само трябваше да се извърши една рутинна дейност във връзка с президента, референдума на президента Плевнелиев, да бъде променен така избирателния кодекс, че да може да се проведе референдум. Само това трябваше да се направи. Обаче в един момент всички партии решиха това, което са предлагали. И ако не се лъжа, 7 или 9 ли законопроекта се вкараха, за да може всеки, който е обещавал пред избирателите, да бъде прието неговите си избиратели. Наближават президентски избори, всяка партия иска максимално да се отграничи от другите, да покаже своята идентичност, за какви каузи се бори. Всеки си избира по една тема и започва да си я развива. И естествено, от една чисто рутинна дейност, когато се вложат толкова много усилия от всякъде да се политизира, тя стана тема на деня. Стана тема на разделение. Стана тема вместо да направим така, че всеки човек, всеки българин да му се чуе гласа. Това е добре за политиците да бъдат с ясното съзнание, че мнозинството, което ги е избрало, им дава правото да управляват. Стана една говорилня, в която вече и такива епитети дори си разменят някои, че ми е неудобно. Българи и български граждани има една ключова, много чувствителна разлика в смисъла, който се влага поне от страна на Патриотичния фронт, чиято позиция е в основата на конфронтацията. Под българите разбират етнически българи, като основният им прицел е да бъде ограничено практически до максимум гласуването на българските граждани от турски произход, прогонени от комунистическия режим на времето, за да живеят в Турция. Каква е вашата позиция по това? Тук трябва да се поставят на две плоскости исканията на Патриотичния фронт. Безспорно 20 години българското общество не само се вълнуваше, а и протестираше и негодуваше, в най-точната дума, срещу нарушения в изборните секции в Турция. Това надали има някой, който да го отрече. И именно върху това се гради на стратегията на Патриотичния фронт. В същото време обаче, за да се постигне това тяхно искане, на практика се ограничиха права действително на български граждани и в Турция, и в Европа, и в Америка, и на други места. Сега, чисто технологично, като се погледне избирателния закон,
Там, където има консулски служби, там, където има посолства, там, където могат да се открият допълнително секции, би могло да се тълкува по различни начини, но факт е, че нашите сънародници в чужбина се чувстват застрашени от това, което беше прието в парламента, че не всеки от тях може да даде своя глас. Можете ли да бъдете гаранта за това, че няма да има вторично скрито разграничаване между българските граждани, които живеят в Съединените щати и Западна Европа, от една страна, и от друга страна тези, които живеят в Република Турция и към които е насочен патоса на Патриотичния фронт, така че и нашите сънародници там да имат възможността равноправно, както и другите, да дадат своя глас? Аз за много неща съм бил гарант, но действително в момента е малко трудно, защото много малки партии са в парламента. Всяка от тях иска да си запази, повтарям, своята идентичност, да покаже на избирателите, които ги подкрепят, че без нея не може и че те са достатъчно крепки и силни. Това, което 20 години правеше ДПС, да бъде балансьор между БСП и СДС на времето, или НДСВ и БСП и тях, само при ГЕРБ това не се случи. Сега се получи на практика, че най-голямата партия трябва непрекъснато да отстъпва, непрекъснато да се съобразява, защото ако не го направи, веднага почват да кажат, ама те са диктатори, те налагат със сила, те не са демократични, ако щеш. А в същото време, когато отстъпваме по една, втора, трета, четвърта, защото не мога да изборя по колко теми отстъпихме, само и само да се запази парламентарно мнозинство и стабилност, някакси не се отчита. И всъщност на нашите избиратели започва да им идва в повече. Но започнахте това, че е трудно да се направи такъв баланс. Кое му е трудното? Ние никога не сме мислили, че ще е лесно. Защото ако се върнем година и половина назад, нямаше никакъв шанс да се направи правителство. И тогава реформаторския блок застана твърдо и каза, ние влизаме в коалиция, ако патриотите са задължително с нас. Кой го каза? И тогава всичките, които представляваха, и госпожа Кунева, и Радан Кънев, Лукарски, Ненчев, те вървяха в пакет, си спомнят. Ние, разбира се, съгласихме. АБВ тогава казаха, че с едно споразумение биха могли добри политики да подкрепят. И в същото време така направихме от 4 партии едно цяло с диаметрално противоположни виждания по много въпроси, само и само да има правителство. Иначе без ГЕРБ нито една партия или нито една коалиция от партии не можеше да управлява. Колко от човека за разлика от за Испания, за вашите зрители го казвам, който виждате колко 6-7 месеца не могат да направят правителство, ще отидат на предсрочни избори, но те нямат този инструмент, който е в България. 3 месеца служебно правителство, тогава избори. Могат да карат както Белгия 2 години. 2 години караха, но правителството си работи и през това време партиите си пазарат. Ние тук ще влезем в тежка криза. И това всеки, който малко има познание, ако искате, мога много сбито да го кажа. При едни предсрочни избори сега, вече даже влизаме в хипотезите, ако предизвикаме предсрочни избори, даже и 2 в 1 не могат да бъдат с президентски. Защото 3 месеца преди президентските избори не може да се назначава служебно правителство. Още имаме хоризонт в хипотезата, че може. Хубаво де, ама представете си служебно правителство, президентски избор, назначено от президента, който е президент сега. Влизаме в президентски избори. Какви ще са кавгите и резултатите между партиите и как ще се направи правителство? А влизаме след това, след 25 октомври, в зима. Трябва да се приеме бюджет. Как ще се приеме? Просто само на тези, които така смело говорят за предсрочни избори, мога да им кажа да си прочитат там за цар Соломон, където двете майки
държали едно дете, едно бебе и се карали чие. Той извадил един меч и казал, ето, разрежете го по половин за всяка. Истинската майка го хвърлила и казала, вземи го ти. Да. И цар Соломон отсъдил, че всъщност това е истинската майка. Всъщност сега на никой не му е мила държавата, всеки си гледа неговата партия и остава аз и ГЕРБ да се гърчиме буквално под искания ежедневни на кой ли не. Обаче, господин Борисов, когато говорим за това, че демокрацията и човешките права и свободата са над стабилността, което е ваш израз, вие ще ги изберете, това означава, че не може да има компромис на всяка цена с всякакви искания. Не може да има. И затова на едни съм се съгласявал, въпреки че не съм ги считал, както и като говоря, аз имам предвид и ГЕРБ, за правилни, но заради компромисите сме го правили. Специално по темата за изборния кодекс. Аз отчитам и зачитам мнението и на Каракачанов и на Валерий Симеонов, че в много от секциите в Турция са правени безобрази. И това даже имаме обаче в същото време съдебно решение, където отмениха избора в такива секции. Което означава, че има механизми, български автентични механизми да се контролира това. Утре за 10 часа сме си определили среща. Ще седна, ще разговарям с тях по всичките теми. И ако има и на тях мила и стабилността и сигурността, в което аз не се съмнявам, трябва да намериме разумно решение на този казус. Защото това, което те казват, че сигурността на държавата, националната сигурност, трябва винаги да си има предвид, ако отидеме на предсрочни избори, ако те напуснат, ако стане тази какафония, при този натиск върху границата, при всичките тези неща, които в момента се правят, това няма ли да защити националната сигурност? Обаче днес ми направи впечатление. Няма ли да създаде проблем в националната сигурност? Едно интервю. Ще създаде. И аз затова истински се надявам на нашите партньори, гледайки, разбира се, тяхната кауза и интерес, заради Балха или нещо да не унищожиме целия Юрган. Днес едно интервю на вътрешния министър госпожа Бъчварова беше много интересно с това, което тя каза, наред с всичко останало, че няма никакви данни, информация за това, че Република Турция се намесва в българските вътрешни работи, че има каквито и да е нарушения в контекста на дискусията за изборите. Споделяте ли тази оценка или имате друго мнение? Има и на това два прочита. Официално като данни, това е така. Това е как? Не се намесва. Не се намесва. В същото време обаче, ако сте проследили в Ябланово вчера моето посещение, там имаше доста коли с турски знамена. Това е нормално. Те се намесват до толкова, доколкото, за съжаление, години наред ние сме им позволили. Някакси години наред тези теми, вместо най-честно да се сложат на масата и да се решат, ние сме допуснали като държава, и аз се надявам сега, включително и в парламента, да промениме тези неща. Мюфтиите в България получават заплатите си от Турция. Но това било споразумение между мюфтийството и турския дианет. Така. С една дума. Това, което казва Бъчварова, че те не се намесват, е вярно. Но в същото време вашето ръководство на TV+, което ви дава заплатата, все пак има някакво влияние върху вас. Правилно ли е? И държавата толкова ли? Да, не сме от най-богатите държави. Ма колко милиона ще струва ние да си плащаме заплатите на мюфтиите? Колкото да струва да ги плати държавата. Колко години ние трябва да разсъждаваме и понеже не е приятно да се изговори, нали, никой не иска политик да се вкара в тази тема, че обучението, както имаме семинария, както имаме училища и православните свещеници обучаваме, квалифицираме и
се развиват, така да направим и за хората, които да са в Говорите за мюсюлманската религия. подготвения закон за вероизповеданията Смисъл? или за нещо друго? Да, закон за вероизповеданията, където тези неща най-честно в парламента се сложат на масата и да си кажем, ние като държава, можем ли да се грижиме ние, след като е видно, че имам мюсюлмани, че те, и то не малко в България, че трябва да имат училища, че трябва да имат университет, че трябва да имат заплати от държавата, за да се чувстват наистина български. Това е на ниво религия. В светските държави религията е отделена от държавата. Да, отделена, но в образованието, къде се подготвя тогава? Задавам риторичен въпрос, защото, окей, ако философстваме така, то за това е било 25-6 години. Ма какво е било? Нали казвате, официални данни за намеса няма. Казва вътрешния министър и вие го казвате. Но този, който те обучава, намесва ли се? Той те подготвя. Той те подготвя. Нали има хора завършили в Лондон, в Ню Йорк, в Москва? Това намеса ли е на тези държави? Не, но в... Окей, в смисъл... За това ще има винаги каузи и националисти, които да се явяват защитници на това, защото ние не можем да се пребориме, да си сложиме честно проблемите като държава на масата и си ги решиме. Това е малко друг проблем. Може да се реши, но може, разбира се. Тук има нещо, на което трябва да се чуе ясен отговор. ГЕРБ е първа политическа сила с близо 1 милион гласове. Ако се подготвят в Саудитска Арабия и могат да станат мюфтии, е добре, а ние като държава нямаме отношение към този процес, затова и масово започват да ходят по Пазарджишко с бурки, затова след това се налага общинските съвети и кметовете да ги забраняват и да се възпалява в обществото по една тема, която преди въобще не е стояла на мнение. Аз се надявам в парламента повече да вложиме усилията си и да подредиме държавата си така, че да нямаме притеснение, че някой може да ни се меси във вътрешните работи. В една светска държава всеки има право да получава образование навсякъде, а религията е отделена. Тя наистина е отделена. Така е, има органи за сигурност, които, ако има нарушение на закона... През дирекцията по вероизповедание подпомагаме църкви, джамии, манастири. Подпомагаме. Подпомагаме. А подпомагаме ли такива църковни институции извън страната? През дирекцията по вероизповедание? Тогава какъв е проблема? Какъв е проблема на друго вероизповедание, което също е традиционно за България? Казвам, ако в парламента седнат експертите с депутатите и в комисиите и се подредат тези неща, няма да имаме притеснение тогава от намеса. Добре, нека да се подредат. Тук говорим обаче за гласуването и каква е собствената позиция на ГЕРБ, най-голямата политическа сила. 4 пъти повече гласоподаватели са зад вас, отколкото зад Патриотичния фронт. Най-малко 4 пъти. Те казват, ние в името на нашите 250 хиляди гласа искаме ограничаване на гласуването. Вие какво казвате? Като демократи, като гаранти за демокрацията? Собствено позицията на ГЕРБ каква е? Позицията на ГЕРБ е, че трябва да се даде възможност на всеки български гражданин, чужбина, да му се чуе мнението, гласа и избор. Как ще защитите тази позиция? Като най-голяма политическа сила. Утре ще говорим с колегите и ще намерим начин да я защитим. Но ще я защитите и всъщност това е основата, на която казвате, че пред стабилността ще избере свободата и правата. В края на краища след това всички ще преценят бебето, кой ще му отреже главата и кой ще вземе другата част. Притчата за цар Соломон или отразено в един разказ на Брехта с заглавие Кавказският тебеширен кръг. Същото нещо като сюжет. Видно е, че започва да се сформира коалиция в другата част. БСП, ДСБ и ДПС. Видно е, че ГЕРБ няма на кой да се опре друг, освен на реформаторите и патриотите. Ако искат да се дръгне, АБВ с БСП ще започне сега процес на сближаване. Така че тя ще се оформи ярост на достатъчно силна опозиция за алтернатива. Края на краща, много пъти сме гледали, когато се управлявали, какво се е случвало.
ще го гледаме пак. Обаче казахте, ГЕРБ няма на кого да се опре, освен на реформаторите и патриотите, но вчерашните ви срещи показаха, че не само, че има, но и можете да се опрете на хора, срещите ви в Ябланово, които наистина, ето и снимки, и снимков материал, нека да покажем, илюстрират как са ви посрещнали български турци. Символ на съпротивата срещу смяната на имената е Ябланово. Там как се чувствахте? Възродителния процес. Как се чувствахте при тези срещи? 17, 18 и 19 декември 1985 година стават уникални брожения. Как се чувствах? Това е най-добрият израз на нашата работа. Много от вашите зрители даже и не знаят къде се намира Ябланово. Това е над Котел. 20 км нагоре. Уникална красота, Котелския Балкан. Изцяло от мюсюлмани български населено. Още през годините за първи път ние им направихме водопровод, направихме им много неща. По селските програми. Вие сега ще ги видите по площадите. Час и половина съм се снимал и това беше много знаково, защото от 11 села, те са големи села по няколко хиляди души, в 8 са, вижте след мене, това е в града вървиме. Да. Колко е народа. И те са 8 са кметове на ГЕРБ. Там, освен ДПС, не е имало друго. Оттам са започвали предизборните кампании години наред. И аз действително съм горд, че и в Дели Ормана, и в Котелския Балкан, и в Родопите, десетки хиляди мюсюлмани вече гласуват за ГЕРБ. И защото не вярват, че ще бъдете гаранти за техните права. Точно така. И виждат, че като им се построяват пътища, обредни домове, читалища, училища се санират, спортни зали се правят. А там, при тези хора, им е говорено, дойде ли ГЕРБ, дойде ли Борисов, почва възродителен процес, ще ви изселят, ще ви бутнат джамиите. Те си играли с страховете им години наред. И затова е толкова знаково, че сцената, от която тези думи са говорени, само на турски език. И вчера аз бях, ама между хората, не да мина да махне, час и половина в тълпата, в хората. Снимки, на здравици, един по един. Стотици хора. Между другото, четох в едно електронно издание текст на петиция от български селници в Турция, адресирани до вас, с молба да бъдете наистина гарант за правото им да гласуват равноправно. Ами аз дори и това утре ще предложа на патриотите и се надявам и Валерий и Краси Каракачанов да вложат разбиране. През ЦИК има инструмент да се даде възможност Външно министерство да открие секции навсякъде, където има повече от 40 човека, примерно с заявление или 100 човека. Така беше и сега. И си има достатъчно механизми нашата държава да контролира. И истински се надявам да не подложиме под такъв ужасен сценарий държавата в последствие. Защото няма да е добре. А ще отстоявате ли тази позиция, която току-що изразихте? Аз истински разчитам на техния национализъм, но този патриотизъм. Патриотизъм. Извинявам се, абсолютно правилно. Че ако беше национализъм, лошо. Да, на техния патриотизъм, че както често се поздравяме с Валери Симеонов да живее България, ако искаме да живее България и да сме максимално стабилни и да не дезертират и те като ДСБ, защото ДСБ си измислиха причина, уж съдебната реформа, всъщност всичко, което те искаха в съдебната реформа, се случи. Абсолютно всичко. И закони за съдебна власт, всичко се приеме. Виждате, успокои се и Висшия съдебен съвет, разделиха се колегите, работят, строиме сгради. Сега в петък ще откриеме и съда в Добрич нов.
в сряда ще им дадеме последните 5-6 милиона, колкото им трябва, за да си оборудваме по най-съвременен начин новата сграда на съда, бившото военно НДК. На края на годината ще влезат там. Това, съдиите между и другото... прокурори. И изведнъж си намериха оправдание да не носят отговорност. Ама в края на краищата тя държавата не е моя. Мила ми е, искам да направим максимум добро за нея. Ама това става с ясни позиции ваши. Ето, вие току-що формулирахте те са ясни позициите, ясна позиция. Равенство при гласуването, при 40 човека желаящи да гласуват, секция. Това е позицията на ГЕРБ. За първи път се чува толкова открито. Да, защото много пъти се направиха компромиси, но има компромиси, които след това ще донесат много, много тежки наслагвания в обществото и вече ще ни се отразят пряко. На 22 и 23 май от някъде разбрах, че ще посетите съседната държава Република Турция. Има такова по-разширено мероприятие. Влиза в плановете, но има време до тогава. Искам на вашите зрители да кажа, че Метоха, който пак десетилетия беше в разруха, сега е отремонтиран. Турската държава ни помогна. Ние го обзаведохме. Ще стане музей. Знаете, че и металната църква, железната църква също ще да падне. Е правена още от тея, които подобна на Айфеловата кула конструкция. Също се ремонтира. И с Вежди Рашидов ще отидем да си открием Метоха. Ще отидете. А планирате ли да се срещнете с представители на българските изселници там? Това би било доста... ако имат желание, с удоволствие ще се срещнат, както с всички останали. Имахме и планиране с Давутоглу конференция, аз затова исках да използвам с едно отиване. Сега не знам, ще се проведе ли, дали и как. Конференция в смисъл съвместно заседание на правителствата или международна конференция? Да. Между другото, това притеснително ли е за вас като промяна, доколкото може да дадете оценка в Република Турция? Аз нямам нито желание да се меса нито в другите партии, нито в другите държави. Това си е техен избор и да ги коментираш, така се преценили. Аз го помня премиера Давутоглу, още като беше външен министър. Знам, че тогава президента и премиера Ердоган му беше началник. Ако нещо се е променило, не знам. В техните отношения не съм се чувал и отдавна с тях. Може би с президент Ердоган, може би повече от година и половина. Така ли? Нали бяхте казал, че ви се обаждал Ердоган? По повод... Да, с Давутоглу, премиера Давутоглу, говорих по телефона тогава. С около декемврийските събития в ДПС. Но Ердоган, говорихте ли тогава с него? Не, с него не говорих. Не сте говорили, защото остана впечатление, че... Бяха ме търсили, аз говорих с Давутоглу. Да. Това съм казал. Да. Така че във всички случаи в Турция има много проблеми. Тези атентати са чудовищни. Това страшно напряга обществото. Да видим. Между другото, Конгреса на БСП вчера, и не само по повод на това събитие, и по други поводи, остра критика, че премиера Борисов и правителството на ГЕРБ не били гарантирали българските интереси в контекста на споразумението Европейски съюз Турция. Кой казал това? БСП, Корнелия Нинова, други функционери на БСП. Обяснете смисъла и начина, по който бяха гарантирани българските интереси. Едно от нещата, с което много се радвам, че направи ГЕРБ на време и ГЕРБ стана партия, е, че обществото спря да се интересува кой конгрес е на БКП или на БСП. Защото той, щом е 40 и някои си, те са си правоприемници на БКП. Твърдо те не го отричат. Да, щом не го отричат, няма и какво да ги наблюдавам. Пожелавам им успех на новото ръководство. Като всяка партия, на всички това пожелавам. Оттам нататък явно е, че ще търсят
с компромати и с лъжи и измами някакви политически дивиденти. Но хората ги знаят. Те са от толкова години в парламента. И какво ще се променят? С нищо. Имали са толкова възможности до сега. Те са много преди нас в парламента. Да решат много въпроси, не са ги решили. Въпросът е в критиките към споразумението и българските интереси в него. Първо, те биха могли спокойно да попитат председателя на ПЕС, господин Станишев, всичко, което между НП и ПЕС като коалиционни партньори в Европа на съвета е минало през политическо решение на двете партии, за да бъде прието. Второ, няма по-добро споразумение за България от това. Защо? Защото България дава едва 12 милиона от тези 6 милиарда. България е първата държава, която преди 2 дена подписа реадмисията с Турция. Сиреч, откъдето и да върнат мигрант, влязъл пред България, той веднага бива пращан в Турция. Турците се държат като държава изключително лоялно към България. И в момента ние имаме по 8, по 4, по 10 души. Сутрин това ми докладват дежурните миграционен натиск. За разлика от Гърция, където действително проблем е споразумението, че не се изпълнява. Няма да забравя, когато 40 000 души бяха стигнали преди Одрин, тогава говорихме за турския премиер, той лично отиде да ги завърна обратно. С една дума, те към нас са се държали лоялно. Аз много бих бил... би ми било интересно да ги погледна на Европейски съвет, как ще кажат и ще блокират на целия съвет споразумение. И какво повече от това? Това, което аз исках, а вярвам, че това го иска и всеки българин, да спреме Балканския път. Спряхме го. Да си изграждаме защитното съоръжение без Турция да протестира, защото в началото знаете колко ноти имаше. Съгласиха се, че оградата... И скоро имаше май нота. Не. Съгласиха се колегите оттам, че оградата помага и на тях и на нас. Мисъл, такава огромна граница, това ни е помощ. Не ни загражда. Трето, първото споразумение е с България за реадмисия, за да успокоиме и Европейския съюз, защото аз там бях поставил условие, че това трябва да го имаме, за да не стане, ако от Гърция пробият България, изведнъж тук да станем гореща точка. И затова те час преди да падне Давутоглу да си подаде оставка, подписаха в Анкара Румяна Бъчварова и техния вътрешен министър споразумението. Кое не сме защитили? Какъв интерес? Че до сега са ни върнали 2 иракчани и до един е избягал. Един това човек. Е важно. Зрителите и тези, които кое ще не сме защитили? Да. С кое? Че пратихме армия, полиция, всичко на границите и защитихме границите. Какво не сме свършили? И нещо повече. Много е важно да отбележим казаното от вас. Въпрос. Какво повече според вас би могло? Не според мене. Говорим за позицията на БСП. Направили? Трудно ми е да си представя. Да им кажа, понеже те са алчни хора. Те казват, на нас оскъдни пари ни дали. Колеги от БСП. Те могат и милиарда ни дадат евра веднага, но ще станеме Гърция. Трябват ли ви тези пари? Не ви ли стигнаха толкова време? Не ни трябва пари, но не ни трябва и да сме си спокойни и мирни. БСП още една атака предстои най-вероятно да разгърнат и това е активизиране на призива България да стане официално държава, призоваваща за сваляне на санкциите срещу Русия. Имате ли позиция като премиер? Какво трябва да бъде отношението на България към санкциите срещу една държава, за която господин Плевнелиев каза открито, че е незаконно анексирала територия на суверенна Украина? И тук преиграват. Кой? БСП? Защото лидера на ПЕС
който е началника на всички социалисти в Европа, които налагат санкциите, както и ние от НП, сме взели това общо решение. Нито един премиер, включително и на Чехия, на Словакия, на Гърция, не е гласувал против санкции. Не си ги представям, тези толкова мъжествени хора от БСП, да се противопоставят. Още повече, че като ги помня как купуваха реактори от Уестингхаус, какви чудеса правеха тук. Просто малко ще изнервят ситуацията, но те хората си ги знаят. Това обикновен популизъм ли е? Абсолютен популизъм. Първо, ние с много внимание и такт. Много внимание и такт, така че спазвайки евроатлантическите ценности, които притежаваме, мисля, че максимално възстановихме добрите си отношения с Русия. Не може евроатлантическия пакт. И аз самия съм си изказвал за падането на санкциите. Аз самия и публично съм заявявал, че санкциите са вредни и за Русия, но и за нас. Ще си изказвал за падането на санкциите? Да. Истински се надявам колкото по-може бързо да паднат санкциите. Това е едно. Но когато колективният НАТО, колективният член, орган, Европейски съюз и НАТО са взели това решение като общност, няма как ти да се противопоставиш на подобно решение. Сиреч, ние с много такт, с много обаче настъпателност и много други премиери там са казали, стига вече санкции. Казали сме го на съвета, но мнозинството е решило това. Това мнозинство. Значи вие сте казвал, стига вече санкции. Ами те са първо непродуктивни за България. Ние губиме вече над 300-400 милиона сигурно от износа на селскостопанска продукция, консерви и какво ли не. Но заради тях да им кажа, ние много внимателно си и с много такт и уважение и прецизни ходове, и може би тук малко с президента имаме различно мнение, ние възстановихме добрите си отношения с Русия. Първият им жест, който направиха към нас, това е да върнат туристите, които след това, преди година, имаше така отлив, не без помощта на тяхното ръководство. Върнахме туристите, възобновихме от 6-7 години Комисията за икономическо и сътрудничество. Много наши министри вече посетиха и Москва, и икономическите им форуми в Санкт-Петербург. Техните представители на комисията бяха при мене, направихме разговор. Те много добре отчитат и нашата борба да направиме газовия хъб, където да идват газ от 4-5 източници, включително и руския газ. Но не да ги лъжим и да му обещаваме като точно тези, които говорите от БСП, че ще има Южен поток и да отидат в Брюксел и да кажат в същото време, че не са подписали договор. Вашето отношение... Ние искаме пред нас да стои комисията и затова месеци наред се работи. Затова комисията включи и финансира интерконекторните връзки. Затова комисията вкара в плана си газовия хъб Балкан. Сиреч, аз искам да стане и това съм убеден, че ще стане. Но трябва да имаш Европейската комисия, Европейската солидарност и тогава да отидеш в този проект. Много им е лесно да говорят. Много им е лесно, но не ми е останало време да кажа да извадат какви решения са взимали те и в отбраната, и къде ли не, докато са били на власт. Но това не е продуктивно. Аз искам да съм съсредоточен, да можем да си построиме, да можем да си изградиме това, което сме започнали, и вие видяхте. Тези хора там сега се радват 21 век, че имат чушма, имат чешмат да си пуснат водичка в къщи. До сега не са имали. Близо 10 милиона давахме по Кърджали, Скомолчилград и Лютви Местан може да го потвърди. Махали, когато никога в 21 век нямат вода на чешмата, нямат на тоалетната. Нещо, което сигурно на вашите зрители им се чудат дали е възможно. Но е факт. И вчера, понеже имаше едни колеги от ДПС, и от доста имаше, там се бяха поразпръснали настрани, но едните ги видях и им казах, следното им казах. По 1 милион да сте отделяли за тези региони, за тези 25 години,
Не само, че сега нямаше да ми пляскат и да викат баш баканина дойде и да върват след мен да се снимат, нямаше да ме пуснат да влеза тук. Чешми да им бяхте направили. Пътчето да му бяхте направили. А сега и трябва да ви кажа, че и Деси Танева там по програмите на селските райони много добре са се справили и продължават да се справят добре. Споменахте ДПС и доста. Как гледате на едно изявление на Божидар Димитров, че на всяка цена трябва да бъде предотвратено влизането на партия като ДОСТ в парламента, включително и с инструментариума на броене на гласове? Това възможно ли е да се случи? Божидар Димитров мога да го качества като един много добър разказвач. Аз много обичам да го слушам. Той е много приятен да говори по различни теми. Но в същото време много често говорим така малко 5 за 6 имаме в банки един такъв израз. Мисъл, не трябва да му се обръща внимание какво говори. Всичко извън историята, обикновено така го изговаря, че да се направиш, че не го чуваш. В случая буквално се направих, че не го чувам. Защото ако искат да правят политическа партия, има ред да се направи, тя ще се направи. Тя, доколкото знам, е учредена. И моето изконно разбиране е, че всеки, който желае, вместо да прави така предавания, шоу или отстрани така да се опитва да е политик, се явява на избори, печели, тропа по масата, така ще управлявам и доказва своите идеи. Така го разбирам. Така че ако господин Местан си спечелят изборите и си изкарат депутатите и са добре дошли, има правила, по които се учредяват политически партии, правила, по които се явяваме на избори и всичко останало. Така че, понеже действително го уважавам Божидар Димитров като приятел, като ми казаха тази глупост, която е казал, даже не съм му се обадил, защото ако му се бях обадил, щях да го наругая. Левскари сте и двамата, така че имате... Че как той не е ли? Те се каре. Те се кар какъв. Да, всъщност дълбоко прикрит, аз съм убеден. Кажете ми, една теза на външния министър Даниел Митов също ми привлече вниманието. Той в една своя лекция каза, че мултикултурализма и толерантността на съвременна Европа са причина за кризите и за това, което се случва в контекста на бежанската вълна. Каква е вашата оценка за тези ценности? Толерантност, мултикултурализъм? Ние, според мен, в България сме доста добър пример за толерантност и съвместно съществуване. Дори някой път има такива избухвания, като в Катуница, като в други места. Но нашата толерантност е пословична. В Европа, още като бях главен секретар, и да не ги казвам държавите, че и посланниците се възпаляват много, но в много големи столици. Полицейските началници са ми казвали, че там се влиза или с жандармерия, или полицейски патрул не влиза, ако не е подкрепен от специални части. И аз се чудех тогава как може да имат, България такова място няма. И постепенно тези места избояха и станаха публични. И станаха престрелките, станаха терористичните актове, Вие видяхте, когато преследваха в Белгия, в Брюксел терористите, от терасите ги замеряха полицаите с шишета, с каквото намерят за добре. Кой показва това, че не полицията, а те, които бягат и ги преследват и са извършили такива чудовищни нападения, се подкрепят от публиката. Каква е вашата визия като премиер за това какъв образ да има Европейския съюз, нашия регион? Действително, тук може и службите, и съответните правителства да си направят малко ревизия на отношенията. И факт е, че ние, ако се бяха съгласили с моите предложения още преди 1 година,
да затвориме Балканския път. И не само Балканския. Моето не е било предложение само заради България, Гърция, да речем, и регион. Затваряме си всички граници на Европейския съюз, както Съединените щати, за да имаме пример. И се влиза само през контролно-пропускателните пунктове. Каква е тази разградена Европа, където стотици хиляди се движат напред-назад, не се знае кой къде отива и какво прави. Ако ще имаше КПП-та, там се взима пръстов отпечатък, проверява се, виждат го службите, прави му се медицински преглед. Като го искат дадена държава или имат нужда от тях, отива. Под риск ли е Европейския съюз в момента? Като слушам решенията и на Вишеградската четворка, и на други, много изострени противоречия вече има, защото бавно се взимат решенията, не дават навсякъде резултат. Но аз съм убеден, че накрая Европа ще успее, защото по-добро място за живеене няма. И не случайно огромният интерес на всичките тези хора е да дойдат в Европа. Надявам се, министър Лавров и държавния секретар Кери, това, което правят като срещи в момента и да сдобряват опозицията с управлението, да се направят едни избори в Сирия и войната да спре. Надявам се и в Либия да се намери вариант за решение за правителство. Защото така го разбутаха Вие този направихте регион. Една много перспективна и много интересна тристранна формула, заедно с вашите колеги, премиера на Румъния и премиера на Сърбия, така наречената Крайовска тройка. Тя има наистина потенциал да европеизира региона, да създаде една качествена нова атмосфера и в същото време изненадващо ли да приемаме позицията на господин Митов, произнесена в Загреб, която беше отразена в медиите с съобщението, че България подкрепя условията, които Хърватия поставя към Сърбия, за да я подкрепя за членство в Европейския съюз и че имаме някакви претенции по въпроса за правата на българското малцинство в Сърбия. Бихте ли пояснили какви претенции имаме към Сърбия и защо подкрепяме хърватски условия? Между другото, това ми е минало покрай ушите, не мога да ще го проверя сега. Това, което е като наше разбиране и политика на правителството спрямо Сърбия е, че не може между България и Хърватска да има една черна дупка. Това съм го казал много пъти. Държава не членка на Европейския съюз. Тоест подкрепяме тяхната интеграция. Гърция, България, Румъния, Сърбия празно, нали, смисъл или не член на Европейския съюз. След това идват Хърватия, Словения, Австрия нагоре. Върви Европейския съюз. Една дума, ние трябва да положим огромни усилия, да помогнем на Сърбия. Разбира се, имаме хубава поговорка, помогни си сам, ти помогни и Господ. Аз съм убеден, че сръбския народ е достатъчно и умен и интелигентен да намери верния път и ние трябва само да ги подкрепяме. Като почнат да се поставят предварително много условия, имаме и съседи такива в Македония, които виждате, че вместо действително да се опрат изцяло на България, непрекъснато търсят варианти, нещо да се скарат, нещо да подразнат българското общество. А всъщност най-големият приятел на Македония е България. Между другото, имаме ли претенции към статута и правата на българското малцинство в Сърбия? Аз за първи път чувам тази. Не съм говорил с външния министър и не знам какво е казал в хърватско по тази тема. Но това, което мога да гарантирам, е, че България не само ще подкрепя страните от региона да влезат в Европейския съюз, защото това гарантира веднага те да спазат и да затворят много глави, които гарантират и съдебна система, и конкурентност, и права, и свободи, и всичко останало. Не вярвам и не виждам, ако на нас ни се поставяха условия. Сигурно и към нас имат претенции. Или други държави. Сега? По принцип, ако на нас ни се поставят такива условия, как ще се възпалиме веднага? Някой поставя ли ни някакви условия за малцинства на нашата територия? Не, до този момент не. Но вие знаете как, примерно,
за стратегическата дълбочина на Давутоглу, какви коментари се чуха по това, този въпрос. Не са чели. А като я прочитат, не ги поставят. Той ми я подари. Между другото, да. И всъщност се говори за съвсем друго, но като аз я бях стратегия... дал на Божидар Димитров, той я прочете и каза, защо не съм я написал аз за България, почна да пише, стигнал е до 13-та страница, защото е труден текст. Но между другото, нещо важно, бяхте премиер първия си мандат и пак говорихме, и тогава беше актуална една тема за договор между България и Република Македония. Между напротив, само да си довърши изречението, да не остане неизказано. Ако Сърбия върви към Европейския съюз и влезе в Европейския съюз, тогава с нашите сънародници в покрайните няма да има проблем, защото те са задължени да спазват правилата. То въобще за целия регион на Западните Балкани. Затова ние трябва максимум да им помогнем да спазват правилата. Плюс диалог много конструктивен с Турция. Това също е важно, за да се покрие добронамерен диалог. Да, затова едно е да си в опозиция, едно е да си подкрепяш правителството и друго е да си премиер и да трябва с турския премиер да водиш и оперативни разговори. Но беше така, важно, че не е едно и също. Важно да продължим и тази тема. Договора с Република Македония, който беше с идея да бъде своеобразно доразвиване на декларацията от 1998 година между Иван Костов и Любчо Георгиевски. В каква фаза е? Има ли перспектива изобщо да има такъв договор? Ами сега нали им е до това? Сега не, но мина много време. Аз истински се надявам в Македония да се проведат едни честни избори и да се проведат избори, за да може да се състави правителство и да има субект да носи отговорност. Защото там вече омразата между няколкото партии, а знаете, там пък има и друго малцинство, две партии на малцинствата, които едните подкрепят левите, другите десните. Доста сложна ситуация. Но работата по подготовката на такъв договор също важи, не е спирала. Тя върви, може би. Ние, ако си спомняте, предишния мандат, точно преди подам оставка, бях в Скопие и ние сме им го оставили. То Марин Райков го готви тогава. Тогава бяхте, също говорихме за това, тогава се работеше. И ние сме готови. Ние сме го дали, ние имаме позиция, изцяло искаме подкрепяме Македония, защото пък не Македония заедно с Сърбия трябва да върви към Европейския съюз. Защото ние на другата граница. Ние имаме изгода на границата си имаме държави от Европейския съюз. Да. Евроатлантически ценностни партньори. Разбира се. Добре. Ние не сме против Русия, напротив, търсиме всяко сътрудничество с тях, но нашите ценности, които защитаваме, са евроатлантически. Обаче Русия е окупатор в момента. Ами това е въпрос на история и тълкование. И каква история? Нарушаване на международно право. Ценностен въпрос, фундаментален. Той затова Европейския съюз наложи санкции. Наложи санкции, но ако трябва да бъда и честен, в последните 6-7 месеца аз не съм присъствал на заседание, на което темата Украйна се вдига. А беше основна тема преди. Какъв извод правите от това? Ами оставам го на вашите зрители да го да правят извода. Темата се измести изцяло в Сирия, Турция и бежанската криза. Не съм... падна и премиера им. Някакси... Темата Украйна се измести. Това е... Тоест, на практика е свалена от дневен ред. Не се говори за това. Не съм казал, че е свалена, просто не съм присъствал. Аз съм присъствал на всички заседания. Сега, да, разбрах се. Добре, какво е по-добре за вас? Да имате силна опозиция срещу себе си или да имате сговорчива такава, приглушена, приведена? Ами аз до този момент съм видял само кавги, кой е най-силната опозиция. Тук има битка за опозиция в България. Обикновено в Европа партиите се борят да управляват, за да могат да изпълняват своите политики. А в България се мерят кой е най-голямата опозиция. ДСБ казват, ние сме най-голямата опозиция. ДПС вече са най-голямата опозиция.
От вчера сигурно БСП ще стане най-голямата опозиция. Така че не мога да им се намеса в битката, кой да е най-голямата опозиция, но им го пожелавам дълго време да се. Но виждате ли отчетлива алтернатива на управлението ви или зараждане на такава алтернатива в това говорене? Ще се направят много комбинации. Все пак те са си от едно котило всичките и накрая ще се съберат там. Затова всеки ден на наш ни е важен. Все нови неща да се правят, да се дават и хората да ги виждат. Това ми е политиката. Видимите неща да им стават ясни. Днес чух, че има протест на Северната тангента и ми става така от една страна и приятно. Вече има Северна тангента и там могат да протестират, иначе трябваше да идват на Южната, така далеч има. А сега вече има за затваряне много магистрали, много пътища. Ще си отстоите ли принципната твърда позиция утре по въпроса за изборния кодекс като най-голяма партия гарант за демократизма? Ако аз разчитам на колегите от Патриотичния фронт и ще положа всички усилия да ги убедя, че те да отстъпат един път това, поне. което ще се направи като компромис, всъщност ще гарантира много по-голяма национална сигурност и тяхното присъствие и подкрепа на правителството ще е гарант за националната сигурност, отколкото да отидеме на пореден на раздяла с хора, които уважавам и което действително ще застраши националната сигурност. Разчитам и на тях да им е мила държавата. Дано да е така. Благодаря ви. Това бе разговора ми с министър-председателя Бойко Борисов. Държавникът, който вчера на висок глас каза, че пред стабилността, ако има необходимост, ще предпочете демокрацията, свободата и правата на човека. Да видим как утре и в следващите дни този морален и политически ангажимент ще бъде защитен и от политическа партия ГЕРБ, чийто лидер е господин Борисов.